Здравейте, потребители на... Здравейте, пичове. Аз съм Крис. И както знаете, аз не снимам омага. Да. Аз не снимам на игра, ами просто си снимам клип. Само да кажа нещо. Илян не може да ме спре да си правя клипове. Защото той не ми е баща. Нито брат. Той не може да ме спре. Аз даже и да съм болен, той не може да ми направи. Той не може да ме спре да си правя клипове. Аз мога да направя 3 клипа и да съм болен. Тъй че... Само ти казвам. Защото... просто не мога да ме спре да си правя клипове. Аз ще реша до кога си правя клипове. Значи така се поздравям, от току-що станах. И клипа ще е 2 минути. Само да знаете. Ай, новото ми. Ето, това е новото ми. Това е ново. Силата е... Ето, чакай си. Атак 20. Weapon Energy 50. Speed 60 и Energy 50. Тъй, че това беше от мен. Каза, че 3 минутен, но няма да е 3 минутен. Чао!